Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с подкаста на дигитална агенция ФъС, Дигитална врява, епизод номер 4. За мен е много голямо удоволствие днес да ни гостува Богдан Богомилов, експерт в дигиталния маркетинг. Сега ще се представи, да кажа и аз коя съм. Мина Петрова, експерт дигитален маркетинг в агенцията, с дългогодишен опит. За дългогодишния опит ще си говорим с Богдан. Богдан, здравей и добре дошъл! Здравей, благодаря за поканата. На първо място, разбира се, и се надявам в рамките на времето, с което разполагаме, да бъдем максимално полезни и да дадем така максимално стойност. Така накратко да се представя, казвам се Богдан Богомилов, занимавам се от 10 години с дигитален маркетинг и реклама. Основно фокусът ми е бил през тези години, не изцяло, но основно върху перформанс-ориентирана реклама, т.е. към реклама, която цели конкретни резултати, било то продажби, било то регистрация или нещо друго, основно в платформи като Google Ads, Facebook и така нататък, локални платформи също така. Работил съм в агенции дигитални, медийни агенции, съответно съм си подвизавал малко и като медиа планьор и съм съчетавал и акаунтски функции, но за мен винаги е било най-интересното направление перформанс рекламата и така по-конкретно e-commerce, т.е. продажбите, онлайн продажбите, защото имаме много ясни показатели за това нашите кампании са успешни или не и ако си изпълняваме резултатите, т.е. изхарчили сме днеска примерно 10 000 лева, имаме оборот 150 000, сме свършили добра работа. И последно, което пропуснах да кажа, от досегашната ми работа съм от 4 години и половина, съответно продавам наши продукти на 20 европейски пазара и от 4 години водя в софтуни курса Google Ads. Точно така. Богдан Богомилов, лектор, експерт и така участник в различни телевизионни предавания, канят те напоследък доста. В едно свое интервю споделяш, че телевизионната реклама няма да изостави своите позиции от изминалите години, а напротив, тя ще се задържи на високите си позиции по обем приходи, а и не само. Тоест, ще има стабилни такива. Сега, моят въпрос е всъщност къде се намираме ние като български агенции на картата на дигиталния маркетинг, да речем в Европа? Българския пазар, ако говорим специално за интернет реклама, е един от доста така добре образованите пазари, бих казал. Не е случайно много чуждестранни компании идват тук и България през предните така 15 на години се превърна в хъб, да го наречем така. Българския пазар е доста малък и като обем в сравнение с други доста по-големи пазари. Примерно в България общия обем на рекламата около 500 милиона, ако не се лъжа. Даже вчера гледах едни такива статистики, от които телевизията държи около 53%, интернет около 32%. Разбира се, тенденцията интернет така лека по лека да догонва, но изоставаме много спрямо, примерно, пазари като UK, където още 2009 година интернет изпревари телевизията. Всъщност обаче аз нещо, което искам да доразвия в тезата ми за телевизионната реклама е, че телевизията е една от медиите, които много успешно се адаптират в дигитална среда. И това, което имам на предвид е, че още 2013 година нова телевизия купи NetInfo, което е най-големия играч. BTV си има тяхна си медийна група. On Air купи Инвестор. Тоест дори тенденцията е да кажем до 5 години, 6 интернет да застигне телевизионните медии като приходи, но дори и тогава огромната част от пазара ще се държи от телевизионни компании. Още повече има и такава тенденция все повече хора да стримват съдържание онлайн, вместо да гледат телевизия, но примерно те го правят на Voyo или в примерно VBOX платформата. Тоест, хората прекарват повече време онлайн, но отново TV съдържанието става гледано. Има го и обратния момент. Онлайн също така много хора си пускат примерно музика и си браузват в YouTube и си се свързват директно към умното устройство. Така че двете медии полека-лека се интегрират една в друга. Да, сливат се като че ли. Добре. Телевизия, социални мрежи,
Така, 2 думи за медийното потребление, ако можеш да ни кажеш. Ти го спомена, но да, социални мрежи, други неща, подкастите как се развиват? Основно няколко онлайн, да го наречем, тренда се забелязват. Едното, разбира се, че хората ползват все повече социал медиа, като разбира се, все повече Фейсбук, така по-младите аудитории се изнасят към TikTok и можем да кажем вече, че TikTok дърпа нещата, дърпа конците. По-скоро Фейсбук започва да се превръща в догонваща медиа. Съответно там, разбира се, чисто като демографии са много различни. Нали? По-младите поколения и аудитории са в TikTok, по-възрастните са във Facebook. Ужасно много видеосъдържание се консумира. Говориме за милиарди гледания на ден. Примерно само в YouTube, само в Shorts формата, който произлиза от TikTok, нали, това са така наречените мобилни 9:16 формат на кратки видеа. Само в YouTube на ден имаме по 20 милиарда гледания, ако сложим и Facebook и TikTok стават ужасно много. Просто хората са жадни за видеосъдържание, но те пък нямат време да го консумират по начина, по който са го правили десетилетия полет, да гледат една 30-секундно видео и накрая да разберат какво им се показва. Всичко трябва да бъде интересно, привличащо вниманието, продукта и всичко останало трябва да бъдат първите секунди, за да прихване интерес. Други тенденции, които се забелязват, е, че хората напоследък и са малко уморени от, примерно, от новини и нямат и много голямо доверие в новините традиционните. Съответно много популярни стават подкасти. Хората предпочитат да гледат подкасти и също това е един от глобалните трендове, който и у нас можем да го отчетем. Дори от октомври, ако не се лъжа, миналата година, YouTube да прави специален формат, който да бъде за реклама само в подкасти. Оказва се, особено в България, бях погледнал една статистика, според която 80 и ако не се лъжа 3% от хората слушат подкасти и гледат ги в YouTube, а не в някоя платформа. Така че това също е тенденция. Повече видеоформати, казахме, кратки видеа и разбира се инфлуенсъри. Инфлуенсърите са нещото, което за последните 2 години бележи най-рязък ръст и всъщност то започва от пандемията, когато всички бяхме затворени в къщи, когато се орязаха много бюджети, съответно по-малко и имаше и възможност да се организират, правят и така нататък стандартни кампании. И разбира се, към ден днешен, нали, един човек има възможност, стига да има последователи, много да достигне до ужасно много хора. Така че това е една от големите тенденции, които се очаква някъде, ако не се лъжа, до към 27 година да така постигнат своя пик, да го кажем. Добре, очакват ни 4 години на развитие, да видим къде точно ще се намира пика. Аудиореклама, влиятелни личности споменахме. Добре, тук съм си извадила едни много лесно, къде е трудно произносими думички, много модерни. The Metaverse, Meta AI, BART, Threads, ChatGPT, OpenAI. Нали, това са все понятия, които от тук оттам почти всеки човек започва да ги чува. И за тях напоследък слушаме доста. Но всъщност разбираме ли ги напълно и ако можеш да ни разкажеш повече за това, за което аз изброих, а то може би с една дума е изкуствен интелект. Изкуствен интелект, точно така. Всъщност какво е според мен важно да кажем за изкуствения интелект? Той нашумя ужасно популярен стана покрай ChatGPT, който стартира в края на миналата година. И който, нали, оказа се, че пише код, че пише текстове на песни, сценарии, текстове на реклами и ужасно много други неща. И тогава се заговори за него. Наскоро погледнах една статистика, че 60 и ако не се лъжа нещо процента от българите не са сигурни какво точно е изкуствен интелект, но пък над 40% се притесняват за работните места като цяло, че ще има отлив, т.е. ще има, нали, съкращение, намаляване на работните позиции, а 37 се притесняват пък за своята позиция текуща.
Всъщност това, което се случи, нали, първо трябва да споменем, че изкуственият интелект не е нещо ново. Той за първи път се споменава 52 година и има много бурно развитие през последните 15-20 години. Най-простите примери за изкуствен интелект, това може да бъде примерно прахосмокачка робот. Всъщност ние изобщо не си даваме сметка доколко много е навлязъл този изкуствен интелект изобщо в нашето ежедневие. Простия пример, който мога да ти дам, влизаш във Фейсбук и на тебе ти излиза реклама, която е примерно на продукт подобен на нещо, което си гледал вчера. На тебе ти излиза едно съдържание, което е спрямо твоите интереси, спрямо страниците, които си харесала, спрямо изобщо с какво съдържание взаимодействаш във Фейсбук. Ако аз вляза, на мен ще ми излязат съвсем различни неща. И истината е, че в рекламата изкуственият интелект се повече от 10-15 години, постепенно навлиза все повече и повече. Той, примерно, може да ни помогне и, примерно, и платформата на Google и на Facebook, всички съвременни платформи да ползват така нареченото интелигентно таргетиране или автоматично таргетиране, което, виждайки самата платформа какви хора си купуват от нас или взаимодействат с нашия бизнес, обаждат ни се опитва да търси още такива. Навлизат все повече така наречените Smart Bidding. Това са умни стратегии на офериране, с които ние казваме на платформата, примерно целя продажби, искам една продажба да не ми надвишава 15 лева. От тук нататък самата платформа преценява в зависимост от кой град влиза потребителя, по кое време, от какъв браузър, каква е вероятността и решава колко да заплатим за конкретния потребител. Самите формати от 2016 година и в Google и в Facebook са такива, че ние правим една реклама, но тя се състои от много текстове, от много заглавия, от много картинки, видеа. И ние правим фактически една реклама, от която обаче самата платформа може да си направи хиляди, десетки хиляди варианти и сама решава на кой потребител би било най-вероятно да въздейства и кой точно вариант да покаже. И това нещо се самообучава. Допълнително вече има и такива крос-платформи, типове кампании като Performance Max, която сам решава къде да се показва рекламата, дали да бъде в мрежа за търсене, дисплей на YouTube, Facebook има аналогичен тип кампания Advanced Plus. Тоест самия изкуствен интелект решава почти всичко, а нашата функция се променя. Ако преди сме се занимавали с ужасно много черна работа, примерно да влезем и да забраняваме сайтове, които не се представят добре, да изключваме аудитории, да правим ужасно много варианти на нашата реклама, сега тези неща ги прави самия изкуствен интелект и го прави и доста добре. Като трябва да кажем, че за да работи, нали, това е важно уточнение, има нужда от така малко повече парички, от конверсии най-вече. Тоест, за да се самообучи една такава система, тя има нужда да види какви хора взаимодействат с бизнеса ни, купуват от нас, за да започне да търси такива. Съответно, когато излезе ChatGPT, се заговори много за това нещо. Google от много години имат подобна технология, която бяха доста напреднали, но не бързаха да я лансират, основно понеже за тях това представлява все пак някакъв риск да понесат имиджова щета. И обаче вече в един момент за първи път Google от толкова много години, повече от 20 откакто го има и откакто е лидер, имаше наистина сериозна конкуренция и в момента има. Google за първи път изгуби за кратко своето технологично лидерство, съответно смениха си приоритетите, уволниха ужасно много хора от Google отдела, рекламния им и удвоиха инвестицията в изкуствен интелект. Сега наскоро Google лансира BART, който BART аз така го тествах още докато беше в тестови вариант, когато по принцип беше теста за потребители в щатите, трябваше да бъдеш шортлистнат да кандидатстваш един вид, те да те одобрят. Кандидатствах, одобриха ме с смяна на IP-то, така поиграх си с него. Наистина прави много впечатляващи неща, с които е по-добър, бих казал, смея да твърда от GPT. Първо BART е вързан към интернет и черпи информация от търсачката на Google, т.е. от световната библиотека, да го кажем така. Може да прави повече неща, може да отговаря на гласови запитвания, също така може да изпраща снимки, с него можете да си разговаряте, примерно да му поставите задача от сорта на имам 4 часа в Париж, кажи ми какво да посетя и той ви праща снимки с описание, линкове и така нататък. Можете да го питате, примерно,
препоръчай ми филм, който да гледам до вечера в София или нещо такова. Какво също имаме като ново нещо? Нали, казахме, че всъщност пропуснах, мисля да кажа, GPT е към 2021 година самозданията. Съответно, той не е наясно със събития след това, докато Google, робота на Google е. Имаме Google Lens, което също е готино, може да си снимаш нещо, примерно старите маратонки, и да му кажеш, я ми намери подобни. И той търси, намира, разчита кой е модел и ти праща още такива. От Google обявиха, че скоро ще има възможност самия Барт да прави корекции в снимка. Т.е. ти му пращаш снимка и му казваш, примерно, напиши ми текст за картичка за дядо. Така че това също се очаква да излезе. Иначе Барт в момента отскоро е вече на 180 пазара, има го и на български, но версията, която е българската, е по-славичка. Това е такава в момента самообучаваща се версия, която предполагам, че тепърва ще се появяват в нея повече функционалности, които има. Трябва да кажем обаче, че не е страшно нещо изкуствения интелект. Да, нека да го затвърдим тук и сега. Защото изкуственият интелект, да, той променя сегашните професии, но той ще открие и много други. Очаква се някои професии наистина да бъдат закрити, обаче за сметка на това ще се появят много нови. Примерно, да кажем, в момента куриери, нали, по най-сложния начин обикалят с коли, качват пратката до 8-ми етаж, примерно. Това нещо след 10-15 години няма да има нужда от него. То в Китай вече е така от времето на пандемията. Има доставки с дрон. Обаче пък се появява една нова професия, оператори с дронове. Съответно нови професии, които се появяват, това са хора, които да работят с етичното начин, по който ще се развива изкуствения интелект, с неговата регулация и така нататък, с киберсигурност. Изобщо съществуващите професии се променят и към тях по-скоро можем да кажем, че примерно, ако до вчера си бил дизайнер, днеска вече си дизайнер, който използва някаква форма на изкуствен интелект да му помага да увеличава продуктивността за по-кратко време. Но гледах една статистика, според която се очаква до 2030 година 80% от професиите да бъдат, които ще се търсят, да бъдат чисто нови, такива каквито ги нямаме в момента. Тоест не трябва да се притесняваме, че няма да има нужда от хора. Изкуственият интелект не може сам да разбере какво искате да направите, сам да си го поръча, сам да си го направи и сам да си го одобри. Да, сам съм си прокурор, сам съм си адвокат. Живеем в много умни времена и ти спомена думата киберсигурност. Поговорихме и за това, че българина така е скептичен към новите неща, новите технологии. Той хубаво е скептичен, но не е ли и наивен? И къде е тази наивност в интернет живота ни? Ако за киберсигурност е питането, аз не искам да давам някаква оценка, но няколко неща, които със сигурност не са тайна за нито един от нас. На нашия пазар масово работиме с нелицензирани софтуери, което само по себе си е предпоставка да има някакъв проблем. Така че това не е много добра практика. Примерно не е много добре паролите ни, обикновено са такива, че да ни е лесно да ги запомним, обаче не може насякъде всичките ни пароли да бъдат една и съща или да бъде примерно името ми плюс 1, 2, 3, това не е силна парола. Добре е паролите да бъдат силни, да бъдат с повече символи, да включват плюсчета, минусчета, малки букви, главни букви. Да, самите платформи дават такива съвети как да си направим паролата. И нещо, което ми се е случило, ми се струва ужасно наивно, примерно напусне колега и обаче паролата няма кой да я смени. Да. Този колега може пък утре да отида в конкурентна агенция. На мене също ми се е случило да напусна, няма да казвам къде. То даже в повече от една компания ми се е случило и да имам достъп до акаунтите им, примерно години. Точно така. Това се наблюдава наистина. Трябва да се взимат мерки в тази насока по това отношение и да се избягват такива
такива случки, които могат да застрашават не една, не две, но и 3 страни. Добре, сега ми се иска малко по-конкретно за тенденциите в, да речем, дисплейната реклама. Ти в самото начало каза, че и си Google Ads експерт. Какво се случва в дисплейната реклама? Така да ни дадеш съвет, да ни маркираш някои тенденции. Дисплейна реклама в Google почти нищо ново няма. Там все повече навлизат автоматичното таргетиране смарт на Google, самообучаващото се нещо. Google от няколко години препоръчва да не добавяме интереси. Т.е. да си таргетираме ние на база субективни критерии, примерно искаме мъже и жени с такива и такива интереси, да оставим платформата да се самообучи, за което обаче отново да кажа, че така трябва да имаме конверсии, за да може да работи, трябва да имаме малко по-голям бюджет, ако го нямаме, по-добре да си използваме, да си добавяме ние таргетиране, за да не разчитаме на това, че ще се самообучи много бързо. Все повече се използват интелигентните стратегии на офериране, които решават на кой потребител колко да платим, и формата там е responsive, т.е. отново правим една реклама, която се състои от много елементи, компоненти. Google решава на кой потребител кой вариант да покаже. А напоследък обаче вече имаме по-новия тип кампания, така наречения Performance Max, който ползва още повече автоматизации и който дава още по-добри резултати. Така че това, което мога да кажа, е, че по-малко се рекламира в дисплейна мрежа, повече бюджети отиват в Performance Max, което позволява вече всичко, което е собственост на Google, било то YouTube, било то Discovery, било то Gmail, да рекламираме в абсолютно всички собствености на Google от едно място. Точно така, супер. Много добре звучи, пък и на ежедневна база виждаме и ние като агенция много добри резултати точно от такъв тип кампании, Performance Max, то пък и в името му го има, Max, нали? Да живеем на Max. Добре, много ми е интересно да споделиш опит относно TikTok рекламата и TikTok като цяло. Какви са твоите наблюдения? TikTok, мисля, че от около една година можем от България да рекламираме, но само за определени страни. Примерно в Европа има, ако не се лъжа, 10-15, не повече пазара, в които може да пускаме реклама. В България не можем. Все още. Очаквам, говори се, че има някакви преговори, може би до края на годината. Надявам се, че вече ще можем. Създаването на акаунт не можеш ти сам да си го направиш, нужно е да се направи от партньор на TikTok. За България официалният представител си е HTT Pool. Не, че е невъзможно, ние нашия акаунт го направихме първоначално през естонска компания. Няма значение, в момента работиме с колегите от HTT Pool и вече можеш да правиш реклами. Самото правене на реклами, интерфейс е 1:1 с рекламата от Facebook, просто от преди 2 години или 3 години или нещо такова. Логиката е същата. Нали, разликата е, че изцяло говорим за видео формати и реклами. Наблюдението ми е, не мога да кажа, че съм правил кой знае колко много кампании, понеже някъде от януари или февруари пускам и то на 4-5 пазара, колкото от нашите можем да пускаме. Много добре конвертира в началото, тръгва много добре първите няколко дни. Бързо се захабява обаче. И тук бихте имали нужда, ако искате да рекламирате в TikTok, от повече видеа. Защото само с една реклама първо... То там форматите са си видео реклами, така че ще трябва да бъдат видеа, които да бъдат интересни, динамични, кратки, съдържателни, продукт да бъде в така първите секунди, да го кажем. Наблюдението ми като цяло от TikTok за момента е, че обикновено тръгва първоначално доста добре. Има обаче такава тенденция бързо да се захабява, понеже говорим за видеореклама. И нали, нужно е да имаме повече на брой видеа. Нали, с едно няма да стане. Добре е да се качат поне 5, 6, 7, 8. Обикновено при мен рекламите тръгват добре, изкарват няколко седмици така с един приличен обем и приличен брой продажби, но в някакъв момент се влошават и за момента това, което правим, такъв кампаниен принцип. Активираме примерно януари и февруари на макс колкото можем.
след 2 месеца малко почивка пак. И разбира се, нужно е да имаме видеа. Съответно, ние заради TikTok започнахме да работим и с такива подизпълнители, които са външни, които всяка седмица правят по няколко видеа за всеки един от продуктите и горе-долу така на седмица имаме по 10 нови. Чудесно. Да, изхабяват се нещата, уморяват се креативите и трябва да се сменят. Както ти каза, поне с 5-6 видеа трябва човек да разполага, да тества, самата платформа да тества, да ги кара да се конкурират помежду си. Добре, TikTok е интересна платформа, но да се върнем към Google. Google е нашия, как да кажа, начин на живот. Отделно, че имаме и изкуствен интелект. Сега, Google Ads. Новости, какво е интересно, на какво да заложим 2023 в Google Ads. Освен Performance Max, за който няколко пъти вече споменахме. Нещото, което е най-ново, то все още го нямаме, в момента се тества, но ще го има най-вероятно до края на годината. Няколко са нещата тук. Първо, начина по който изглежда търсачката ще се промени и то ще се промени, може би най-съществената промяна, откакто от 98 година има търсачка изобщо. Барт ще бъде добавен в едно допълнително поле, което ще бъде обозначено в зелено в самата търсачка. И ще може там да го питате някакви неща от сорта на намери ми най-ефтините самолетни билети и да му поставяте задачки, които най-отгоре Google ще може да ги обработва. Отдолу ще си продължи да има, както и в момента, платени и органични резултати, като платените ще продължат да си бъдат обозначени като такива. Имаше такава хипотеза, че може би изобщо няма да има връзки с резултати, изцяло Барт ще поема от тук нататък заявката. На този етап Google няма да направят такава промяна, но нещото, което анонсираха и което е наистина game changer, ще промени много сериозно нещата, е, че това го обявиха на 27 май, ако не се лъжа, по време на пресконференцията Marketing Live 2023. В щатите започват тестове, съответно в самата рекламна платформа ще имаме Bard, чат робот отляво, докато създаваме реклами, където ще имаме едно поле, в което ще можем да си въведем лендинг страницата, да си опишем накратко, защото така или иначе и в момента PPC хората се научиха да ползват примерно GPT или Copy AI или Jasper да им пише текстове. Вече няма да бъде нужно да излизаме от платформата. Това ще го прави Google вътре в самата платформа. Т.е. въвеждаме си лендинг страницата, въвеждаме си накратко описание за бизнеса. Примерно рекламирам 180 ватова лампа с батерия еди колко си време издържаща, на бури, да не знам си какво си. И Google сам ще предлага директно ключови думи, реклама, заглавия, нали, ако говорим за search формата, който е 15 заглавия и 5 текста, Google сам ще не ги пише, предлага, от нас иска само да ги валидираме или да не ги одобрим. Чудесно звучи. Ще можем да го връщаме, да го коригираме. Примерно да кажем, това третото заглавие не ми харесва, включи call to action и дай малко по такива не емоционално да бъде, ами повече от предимства, примерно, включи. Това е едното нещо. Другото нещо е отново за Performance Max, което е възможно най-автоматизираната кампания. Ще има ново такова нещо, което Google ще ни генерира картинки. Тези картинки ще можем в самата платформа да ги обработваме без допълнителни инструменти. В момента PPC хората ползват външни такива, те са и платени често, съответно, които ползват изкуствен интелект. Ще можеш директно в платформата, примерно, да кажеш махни фона на тази картинка или дай ми повече ето такива картинки, доближи малко, смени фона, вместо котка сложи море. Вместо море служи еди си какво си. Така че идеята на Google е да обедини всичките тези инструменти, които в момента са външни, нали, такива, които да пишат текстове, такива, които да правят картинки, да едитват видеа. Също така ще може в видеорекламите да правим промени, ще може да забавяме скоростта, ако искаме, ще може да добавяме музика, ще може да добавяме voice-over, който ще бъде и на различни езици, ще може да си избереме и глас, който да прочете каквото сме му написали. Да.
така че наистина много промени предстоят в самата рекламна платформа, които има за цел да ползваме един единствен AI, а не всичките други, които са в момента. Така. Да сме по-фокусирани, по-консистентни. За всичко това обаче ние като PPC хора стои, разбира се, Google Analytics. Трябва да си анализираме работата. Какво се случва там сега? Напоследък всички знаем, излезе Google Analytics 4. Нещо да кажеш, първи впечатления? Като всяка промяна, която е така по-голяма, обикновено реакцията първоначално на бизнесите, на PPC хората, на клиентите е да не одобряваме новото нещо, защото сме много свикнали с старото. Всъщност истината е, че Google Analytics 4 обикновено, когато Google вкарва нещо ново, то е по-добро от старото. Обикновено ние се убеждаваме в това в последствие. Няколко са разликите. Примерно в новия Google Analytics 4 можем с една собственост да измерим и уебсайт и мобилна апликация. Самата структура е различна. В Universal Analytics там имахме Account, Property и View, тук имаме само Account и Property. Нещо, което е полезно, имаме възможност да проследяваме cross-device, т.е. ако даден потребител кликне примерно от телефон и после влезе от десктоп и купи, това нещо имаме възможност да активираме този cross-device reporting и да го четем като един потребител, а не като два, както беше в стария. Отделно от това, можем да променяме примерно някакви настройки от порядъка на продължителността на сесията, което преди не можехме. Имаме по-персонализирани отчети, имаме и от гледна точка на поверителност повече възможности ние да избираме дали искаме да събираме информация на база кукита или не. Имаме малко повече възможност да си го персонализираме. Но нещото, което е ново и което е за мен най-съществено, са така наречените за първи път се появяват и разбира се, като всичко друго, което прави Google, ползва изкуствен интелект, така наречените персонализирани, на английски са Predictive Metrics, на български мисля, че съм го виждал като прогнозни показатели. Те се базират на база на събития, които са се случили в скорошното минало и Google един вид сегментира нашите потребители, които скоро са взаимодействали в сайта, са в няколко различни аудитории. Такива, които е вероятно да купят от нас, т.е. примерно това са хора, които са стояли 8 минути на сайта, върнали са се 5 пъти, сложили са в кошница. Google прави един такъв, да го наречем, сегмент с хора, които Google смята, че е много вероятно да купят следващите 7 дни. Да. Или една такава аудитория, която Google смята, че са хора, които ще загубим, няма да взаимодействат повече с нашия бизнес. И т.е. смята, че ще отпаднат. Или, примерно, може да бъдат потребители, които ще направят максимален оборот в рамките на следващите 28 дни. Съответно, Google ни дава възможност да се насочим към тези сегменти, да си направим такава ремаркетинг аудитория, ако искаме да ги таргетираме или да ги изключим. Да. Примерно потребителите, за които Google смята, че е вероятно да купят, е ясно, че ще искам да ги таргетирам, но примерно потребителите, за които Google смята, че е вероятно да ги загубим, имам два варианта. Единият е да ги изключа и да кажа, окей, не ми трябват, щом е малко вероятно, няма да ги тормоза. Има и друг вариант, да им предложа някакво по-добро предложение, някаква по-голям стимул. Да, чудесно. Доста интересно звучи. Надявам се да станем щастливи свидетели на всички тези промени, които тепърва ще се случват и в които всъщност вече живеем. Добре, аз много ти благодаря за този разговор, който беше доста подробен. След известно време ще продължим с други теми, отново с нашия гост Богдан Богомилов. Ще си измислим теми. Така че благодарим, че бяхте днес с нас. Гледайте видеото колкото пъти искате. Заслужава си. От мен Мина Петрова. До скоро!